В наказателното поле сега Вирджил Пинсон извършва нарушение и Валентин Железов за трети път посочва бялата точка. Няма на появилия се преди малко Филипе Рункет и действията на Вирджил Пинсон. Категоричен е Юсуф Айафа, че той ще изпълни 11-метровия наказателен удар. Алесандро Копола отиде за да дръпне Мартин Кавдански от ситуацията. Мартин Кавдански пък е крайно настоятелен, че няма Юсуф Айафа да изпълни доспата. Нерви от страна на капитана на Царско село. В крайна сметка струва ми се, че достатъчно настоятелния Юсуф Айафа ще е изпълнителя на 11-метровия наказателен удар. А тук пък се наложи дори Стоине Манолов, собственика на Царско село, да влиза на терена, за да убеди вероятно Юсуф Айафа, че няма той да е изпълнителя на дуспата. Сега пък ще се наложи на стюардите и охраната, отговорна за случващото се на арена Царско село, да успокоява Стоине Манолов. Делегата на двубоя Иво Марков, струва ми се, също е на терена. Недоволството на Стоине Манолов пък е насочено към Юсуф Айафа, който настояваше да изпълни дуспата. Треньора на вратарите. Още един червен картон има за Седрик Каломбо, който започна като титуляр, беше заменен обаче